Здравейте, добре дошли в geraka.com. Днес ще ви представим поредния артикул на Бланко. Това е иноксова мивка за монтаж под плот. Умивалникът е от високия клас на Бланко. В случая ще може да видите само част от него, тъй като умивалника в момента е покрит с защитно фолио. Иначе говориме за правоъгълна форма на умивалника. Виждате инокса. Отдолу коритото, ако забелязвате, има набраздения, които създават възможност за по-добро оттичане, което е типично за най-скъпите модели, не само на Бланко, но и на останалите утвърдени производители. Предимството на този умивалник, освен нетипичната правоъгълна форма на коритото, различна от повечето овални модели, е, че е с доста по-голяма свободна площ, която позволява много по-добра функционалност. Бихте могли да вкарате тава, която е отвърната. Отваря ви доста по-големи възможности при боравенето в домашни условия. Виждате опаковката, в която е поставена умивалника, типично за Бланко. Луксозна опаковка, добре защитена, артикулът може да пътува безпроблемно, където и да било. В комплекта са включени необходимите крепежни елементи, сифона, вълбидата, инструкция за монтаж.